Аксел! Ела тук! Аксел! Ела тук, моето момче! Бързо! Акселе! Аксел! Бързо ела тук, моето момче! Бързо, бързо, бързо! Айде, моето момче! Бързо, бързо, бързо ела тук! Айде! Браво на момчето! Браво! Хе-хе-хе! Браво! Ей, ела тук! Ела тук! Седни долу! Седни! Седни! Аксел! Седни! Седни! Седни долу, казах! Точно така, момче! Точно така! Браво! Браво, мацунка! Аксел, ела до мен. Ела до мен. Тука, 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 тука. Точно така, момче. Браво на момчето. Браво. Ей. Айде, бягай. Айде. Бягай. Бягай, моето момче.